And one of these barriers is making, all the barriers give mental and physical reactions. Всички бариери дават умствени и физически реакции. So, to be bored, да се отекчен, is one reaction. Една реакция. And this reaction is due to one of these barriers. И тя се дължи на една от тези бариери. But you said that you will speak about this value. Да. Okay, so I don't want to give misunderstood words to the public. Да, but for sure you can, when you know the, these barriers to study, when you know, when you can recognize them, or in yourself as a student, or in somebody else who is studying, when you recognize it, then you can solve it. Когато можеш да ги разпознаеш, можеш да ги разрешиш. And to be bored is one reaction on one of the barriers. And I will explain after you. И да си отвлечен, една от реакциите на от тези бариери, ще обясни по-късно, когато говорим за тях. Да, значи, за да стане скучно на човек и да не иска да учи, да не разбира това, което учи, има три бариери. Yes. Да. И понеже аз знам трите бариери, сега ще започнем с първата бариера, която е липсата на маса. И направо ще те попитам, Мони, какво означава маса и какво означава липса на маса. И след това, нали, ще покажем нагледно, както виждате, защото мен има и интересни примери. Така че направо, нека да обясним на зрителите какво означава маса и какво означава липса на маса. Okay, so the mass is the volume of the object. Масата е обема на предмета. Mm-hmm. Example, this beautiful cup. Да, красива чаша. Has a certain volume. Има определен обем. With a shape. Да. Форма. And this is the mass of this cup. И това е масата за тази чаша. Or we have this table. Тази маса. The volume of the table is the mass of the table. Е масата за масата. So you have the word. Така че има думата. Like table, the word. And then the mass is the volume. И масата е обема за този предмет, който говорим. And when somebody is studying, когато някой учи, and especially in higher studies than a little baby, особено по-големите процеса, отколкото малки. There are a lot of words, a lot of written pages. Има много думи, много писмени страници. Отколкото картини. No pictures. Exactly. Yes, exactly. And when somebody is reading only words and no words, then it gives this phenomena to be bored. Феномен да бъдеш потъпчен също. Да. Днес аз съм чела част от книгата и искам да дам на уважаемите ми зрители по-нагледен пример за техните малки деца. Ето, например, това е кон. Ако има дете, което не е виждал как изглежда коня, и ние му кажем, конят има четири, той е животно, има четири крака, има опашка, има уши. И детето, ако не е виждало конто, няма как да разбере какво е кон. Именно за това е добре да му покажем коня и да му кажем, ето това е кон. Дори това е играчка. Аз бих препоръчал на живо да покажете на детето какво е кон. И той много по-лесно може да го разбере вече какво е кон. Абсолютно. Това е много добър пример. Now to give more reality on what is happening when somebody is studying in absence of mass. So there is this phenomenon of being bored. But also you have, when you see a kid who is studying and you're starting, so first he's starting like this, and after a while he's like this, bent. This is also a reaction when somebody is studying without enough mass, enough volume. Another phenomenon is bored.
Another phenomena is stomach. Друг феномен е стомашна болка. Да. Or the eyes, which are irritating. Които са здрасни, червени. Very often you can see that with the people standing, they have a red eyes and they are like this and they are like that. So, but this is something you can solve as you saw, as you showed. Но това е нещо, което може да бъде разрешено по начина, по който ти показа. Giving some mass to the screen. Маса на заученето. So, like you showed, you got there a very nice horse. Имаш много хубав кон, да. So you can show this little horse. Как може да покажеш това малко конче? If you are teaching something about horses. Ако учиш нещо за коне. Now, it's not always possible to show that. Не винаги е възможно да се покаже това. Example, a tractor. Трактор. Yeah, that too you can find or the real tractor, which is the best. Най-добре истински трактор. But otherwise you can also find the real natural. But you have to show the imagine somebody never saw the sea, the sand. Представи си, че никой някой не е виждал птиците, морето, пясъка. You have no natural. No, те са. Miniatures, my French accent. Няма играчка. Да. Then you have the possibility to show pictures. Тогава възможността да покажеш снимки. Or, on these days, DVDs. Или наши видите на DVD. Да, тук интернет има вече всичко. Да. Добре. Трябва, за да преодолеем тази бариера, необходимо нагледно да покажем на човека или на детето това, което представлява масата на наименованието на думата. Exactly. Of the word or of the sentence. Или на изречението. Добре. Добре. А имаме един въпрос. Добър вечер от Димитровград, пише Любка Христова. Георги Детелинов пита как да се научи да чете по-малко дете на 4-5 години. Years. Okay. Или дете, което е по-малко, но те първо започва да се учи да чете. Okay. So for the kids who has to learn everything about reading, I would suggest to find a very good teacher who can teach the letters. За деца, които трябва да се научат как да четат, бих предложил да се намери добър учител, който да помогне на детето да се научи да чете, да познава буквите. The letters of the alphabet and to first recognize that before recognizing words. Да знае първо буквите, преди да знае думите. Because we have observed that since there is this global reading, да, че имаме това глобално четене, teaching technique, образователни техники за четене, the kids they have much more problems to really understand what they read. Децата имат много по-голям проблем да разберат това, което четат. Те реално учат, могат да четат, но не разбират толкова. Exactly. Yeah. And they will recognize some words like that. Ще познаят някои думи просто така. But they don't have the real concept, the real understanding. Няма да имат истинското съдържание, истинското разбиране за това. Now for the other kids who is already who can already read. Други деца, които вече могат да четат. I would recommend to find the book because it's really good. Да намерят книгата, защото наистина е добре обяснено. But this has to do with the third barrier. Това трябва да стане с трите бариери. When you understand really the third barrier, that you can see the three бариери, които все още не сме видяли, then it's helping a lot. Вече това ще помогне много. To help the kids to learn anything, to read or mathematics or anything. Добре, нека преминем към втората бариера, която е твърде стръмна последователност. Какво всъщност означава последователност и какво е да е твърде стръмно тази последователност? Yeah. So when somebody is studying, когато някой учи, he should study стъпка по стъпка. Учи стъпка по стъпка. And when it's going too high, и когато отиде прекалено високо, then it means that the gradient is too high. Означава, че степента е прекалено висока. But this is something that you recognize when the kid or when the person is doing something. Но това нещо може да бъде разпознато, когато детето или човекът прави нещо.
Example. Пример. You have a kid, he is learning те, което се учи how to calculate. Как да смята. And so he learned to do 1 plus 1 equals 2. Да знае, че 1 плюс 1 равно на 2. 5 plus 5 equals 10. 5 плюс 5 равно на 10. And then he will be teach the subtraction. След това учи изваждане. Take out. За да изваждане. And on this one, и тук, is in front of his exercise, прави упражненията, and he cannot do it. И не може да го направи. So of course, what will you do then? Разбира се, какво трябва да се направи. You will explain the subtractions. И обяснява се изваждането. But the kid cannot do it. Но детето не може да го направи. Then the solution is to go. Решението е да отидеш назад. To before. What did you study just before? Те учи точно преди това. Don't stay on this level. Не се остави на това ниво. To try to make him understand this level. Опитвам да разбере това ниво. Because the reason is that in the level before. Защото причината е на нивото преди това. Just at the end of it. Точно на края. There is something he did not understand. Има нещо, което не е разбрано. And you see it when the kid or when the person is doing something. Прави нещо. Like a motor, for example. Motor. So he's learning how to repair a motor. Се учи как да поправи мотор. And at a point he cannot do. В един момент не може повече. Impossible. Невъзможно. Then you go to the step before he was on. Отива се на стъпка преди това, на която е бил. And there is something he did not understand. Там има нещо, което не е разбрано. And there the physical or the phenomena which are happening, които се случват в този момент. The person is then at that moment. Човекът в този момент се така. Turning like in front of a mountain. Замаян. Okay. But this you see because the person cannot do it. Но това се вижда, защото човекът не може повече да го направи. Това, което показва със смятането, ако се върнем назад, как бихме обяснили на дъжето изваждането? Okay, but the subtraction, изваждането, of course you need a lot of mass. Разбира се, че трябва много маса. Да. A lot of mass to show that, that the kid can see that there is something. Че има нещо. I have one cup. Има една чаша. Да, two cups. Петряша. Now I take one off. Ако взема едната и ако я изваня, колко става? This one. Да. But if the kid doesn't understand that, he cannot do it. Ако не може да го направи, it would be clever to go in the step before. Умно би било да се отиде стъпка по-назад. And maybe he did not understand something there. Може би не е разбрал нещо там в обяснението преди това. Maybe it's the equal sign. Може да е знака равно. Or maybe. Или може би. You have to check. Трябва да се провери. Да. But for mathematics, for the additions and subtraction, you have to show. Трябва да се покаже. With apples. Ябълки, animals, са животни, and that you can understand what is plus, така, че да може that да add, какво е плюс, and когато what is обадиш, minus, когато извадиш. And then you can also do it for others. Да, може да го направите всичко само. Добре, понеже става въпрос за родители, аз съм си извадила един пример за тази бариера. И ние с тебе разговаряхме преди предаването. Ти каза, че този пример е много елементарен. Но пък за родителите с малки деца, мисля, че е подходящо. Сега ще ви покажа. Ето ви едно пъзелче от две части. И необходимо е детето да се научи да поставя, да реди пъзел. Ето двете части да ги съединява. И ако едно дете не е разбрало как да съедини това пъзелче, примерно да поставя ето така, в следващия момент ние ако му дадем ето този пъзел, който е малко по-сложен, ето виждате тук, съм го наредила. И е възможно това дете да не успее да нареди този пъзел, защото не е разбрал как може да го нареди ето този простичкия по-малкия пъзел. Естествено, това е за по-малки деца този пъзел, но пък идеята ни е да покажем, че когато има една стръмна последователност и детето не разбира
едно нещо първоначално, е необходимо да не го хвърлям в по-трудни задачи, а да го хвърлям в задачата, която му е трудно и да му се обясни така, че то наистина да разбере това. Това е втората бариера. Thank you, благодаря. Това е втората бариера. И сега нека да преминем към третата бариера, която е неразбраната дума. Yes. Да, обясни, Моника, коя е тази бариера и кога се получава. Basically, it's the most important of all the three barriers. Това е най-важното от всички три бариери. Because a misunderstood word. Защото неразбраната дума. So it's a word which is totally която, or partially not е напълно или частично неразбрана. So it's a word or a symbol или символ which is not understood. Които не са разбрани. Now this barrier is creating phenomena which are very very important. Тази бариера създава феномени, които са много много важни. First phenomena. Have you ever read a page? Чели ли сте някога страница? Then you arrive at the end of the page. Стигате на края на страницата. And then you say, и си казва, what was written in this page? Какво пишеше в тази страница? Never happened to you? Никога не се случвало се много пъти. Okay. Now the reason is причината е a misunderstood word. Неразбрана дума. In this page. A misunderstood word is creating a blank in the mind. Неразбраната дума създава празно място в ума на човека. So can you imagine you have a kid? Може ли да се представите, че има дете? And he's studying with one misunderstood, two misunderstood, three misunderstood, in the same page. Една съща страница. Blank. С празни петна. And then after that he cannot remember. След което то не може да запомни. Because there is a blank. Защото е празно място. И не става скучно. И захвърлят безразните учебниците. Exactly. And this is why it's the most important. Затова това е най-важната бариера. Because of this barrier. Защото заради тази бариера. Somebody can quit a study. Някой може да изостави ученето. And not only because okay, kids they have to go децата at school till 18 or 16, I don't know what is the rule now. They have to go. So imagine you have a kid, he is 13-14 years old, 11-14 годиш, with a lot of misunderstood words, a lot of blanks, много празни петна, very irritated, много раздразнено. And by the way, и между другото, by the way, when you see kids, когато видите деца coming back from school, които си идват от училище, така so-called, така наречени са хиперактивни, before преди giving them pills, да им дадете хапчета, it's better to check for the misunderstood words. По-добре да поверите за неразбраните думи. Because защото if you remember good when you were studying and that you were misunderstood words, спомняте, когато сте учили имал неразбрани думи, at the point you become irritated. Ами, ще сте били раздразнени. Really irritated. Истина раздразнени. And as you said, you can do. Както казвам, може просто да се хвали всичко. But not only that. Но не просто това. Because now when you don't understand something, what do? Защото когато не разбираш нещо, какво правиш? Do you go closer? Отиваш по-близко? The subject? Към предмета? Or a person that you don't understand? Който не разбираш? Or do you go further? Или се отдалечаваш от нея. When you don't understand, когато не разбираш, you do distance. Оставаш разстояние. So, the student has misunderstood example on mathematics. Учени имаме дума, например, по математика, на математика. So he has blanks, no? Разразна петна. He's becoming very irritated. Става много разразнено. Washed out. Отнесено така. And now he starts to put distance. И започва да създава разстояние. And he say, и си казва, this is not good. Това не е хубаво. And then there is the teacher saying something. И тогава учителя казва нещо. You should listen. Ти трябва да слушаш. And I say, listen how this teacher is with me. И дете
ще казва, виж, този ти се казва, че ти виждаш ли колко е глупав. And now we start to have good reasons to really not like mathematics because of the teacher. Причини, защо не харесва математиката, заради учителя, and okay, the kids they have to stay at school. Децата трябва да стоят в училище. So they can be different scenarios which can happen. Може да има различни сценарии, които се случват нещата. So the kid is now starting to fail. Детето започва да се проваля. Can take drugs. Може да започне да взима наркотици. Because it's more fun. Защото е по-забавно. Or he can stay there. Или може да остане. Put a machine. Да сложи машина. And the machine is just машината просто doing the job of да върши работата. Copying. Да копира. The study. Обучението. But it means that the kid is totally not involved in his study. Напълно не ангажираме към ученето. And maybe we'll be able to give very good the words that he copied. Много добре да обясни думите, които е копирал. But if you ask him to do something, he cannot do it. Да направи нещо, няма да може да го направи. Why finish the school and forget everything? И да забрави всичко, когато излезе. So this is all this kind of stuff which can happen with misunderstood words. So the success of the student in the study is really based on this understanding of the words. Because for example, mathematics. You know what it means? Сега не мога да го дефинирам. There are a lot of people who cannot do it. Много хора не знаят. But we all went to school. Но всички сме ходили на училище. I personally. Лично. Not my husband, because he's very good in mathematics. Защото там много върху математика. But personally. Но лично. I clarify his word long time after my study. Много преди ученето. And the day that I saw it. И видях. I said, wow. И си казвам. That doesn't seem complicated. Because mathematics is the science of the numbers and the forms, the shapes, basically. And this can even be more defined than that. Because also for the motivation of the kid. Of course he has to understand. Even the word school. For most of the kids, school is the place you have to go. Училището е място, където трябва да ходиш. But why? What is the intention? What is the result? Какъв е резултата? And the thing is that, okay, so if you don't have this book, ако нямам тази книга, моля, find it, you can find it together. Да намерите together. Or in a company. Или в една компания. But because kids, what is important for them? Това, което е важно за децата, not only for them, but also for our own future, а за нашето собствено бъдеще, is that they can grow with their own determinism. Собствена определеност. Now, how can you stay determined in life if you don't understand it? Как можеш да бъдеш определен в живота, когато не разбираш? You go to school, you are supposed to go out of it much more educated. But these days, I'm not talking about 20 years ago. These days, if you look at the kids going out of school, they are less educated than before. По-малко образовани преди. In Belgium, for example. В Белгия, например. When they finish the grades. Когато завършват. They go out of school, they cannot write. В училище те не могат да пишат правилно. In French. Не само в вашата страна, но и у нас се случва. Това е много хубаво за математиката, което каза. Забелязала съм, работейки с много родители, казват, еми на моето дете не му се отдава математика. Но реално, ако следваме тези бариери, е възможно да се събуди интереса на детето към математиката. Естествено, ако едно дете наистина няма интерес към математиката, не е задължително да направим професор по математика, но по друга страна, можем да му събудим интереса към математиката и аз
не вярвам, че има нещо, нещо като нали, той не е добър в математиката. Не е добър в математиката, не му се дава математиката, защото не е разбрал какво означава математиката. Така че, естествено, пак казвам, не си тук на всяка цена. Моят съвет към родителите е да наблегнат към силните страни на децата си, да развиват естествено колкото се може и слабите страни, не чак толкова силните страни на децата си, но най-важното е той да се чувства добре, да се чувства удовлетворен и да се развива в насоката, която му е интересна. А пък вие, допълнително, знаеки вече тези знания, можете да му запалите интереси в различни насоки. Да, говорейки за тези трите бариери, дадахме и пример с последната бариера, която е неразбраната дума. И аз за родителите, които имат по-малки деца, ще дам един пример. Носи една малка кошница на 3 прасенца. Сега ще ви прочета някакви случайни изречения тук. За да ви обясня нагледно всъщност какво си имам предвид. Човекът му дал слама и то се е заловило за работа и си построило хубава сламена къща, казвайки си, сега вълкът няма да може да ме хване. Ето, примерно, ако едно дете не знае какво е слама и не знае какво е да се построи или не знае какво е къща, то на него ще му е много трудно да разбере изречението и като цяло самата приказка. Именно за това можем да му покажем какво е слама, можем да му покажем като построим определено нещо и можем да му покажем какво е къща. И по този начин детето ще се учи много по-бързо и по-лесно. Да. Така, Because it's very good that you give this example. Basically, it's so important that this information of clarifying the words can save the future of a kid. I will give you a real example. So it happened some years ago in her house. And our daughter, she had a friend, a girlfriend. She was at that time 10-11 years old. And so our daughter came with this young lady in our house. And this young lady, she had very strange eyes. And she was reacting a little bit robotic. So my husband asked her, do you take pills? 10 years old, huh? And she said yes. And what do you take? Oh, I don't know exactly, but this is because I am hyperactive and I cannot read. Now basically what she received at that time was Ritalin, which is, you can compare to cocaine. That's a drug. Okay, so for us it was very shocking to see a young lady of 10 years old saying that she cannot read. And she was normally constituted. Her constitution, her body was normal. Okay, so my husband called her parents. They came at home. And they explained that, okay, she was she had to take these pills, otherwise she could not go at school anymore. And the reason was basically because she could not read. So when she was 6-7, and no improvement. So when she was already taking this piece since few years. So what did my husband? He took a book for kids. Simple like that. And he asked her, okay, let me see how you can read or not. And she was
okay, let's try something. Нека да опитаме нещо. The first word here, what does it mean? Първата дума тук, какво означава? Аз знам, нас знам. Не знам. Нас знам. Okay, so he explained in very simple words. Okay. Second word, what does it mean? Какво означава? Аз знам. He explained very simply. Обясни много просто. And he did it for the all the words of the sentence. Всички думи от изречението. For the parents were there. He said, okay, now read again this sentence. And she starts to read the sentence. She read the sentence. Can you imagine? The mama was crying like that. Because it was the first time that she could see her daughter reading. And this girl was under pills, under drugs, because she could not read. Okay, so just to say the importance of the misunderstood words. Now, in the book, it's really explained how to define a word. Because you have also people, they read something and they say, no, misunderstood word. I know. You see? But if the person cannot understand, there is a misunderstood word. So there is a full technology here in this book. Добре, сега ще малко ще представим тази книга. Имаме няколко въпроса. Георги Ежелинов пита, възможно ли е лекарства или наркотици да попречат за човек да учи и разбира? Може ли да се възстанови и как? Да, имам предвид, може ли мозъка му да се възстанови, за да учи отново, а не как да спре веществата. Okay, I'm not a doctor, so I will not go too further, too deep in the brain. Няма да се добавам в мозъка. But I can recommend different internet site. Интернет сайтове. To find more information about the pills. Където може да се намери повече информация за лекарства. To see what exactly are these pills. Какви са точно тези лекарства? Now, to come back to the point, if the person can stop the pills, the kids, I would recommend to find a good doctor. And what I mean is a good doctor is a doctor who knows that you don't have to drug a kid. Който знае, че не трябва да другираш дете. To so the activity or other kind of... Because hyperactivity is not an illness. Не е заболяване. It is not an illness. Не е заболяване. It is only a diagnosis. Просто диагноза. It's a big difference. Има голяма разлика в това. Okay, so if your kid has been called hyperactive, детето ви е наречено хиперактивно, find a good doctor. Намерете добър доктор. Who knows that a kid needs to be active? Че детето се нуждае да бъде активно. And that this doctor is helping to make a withdrawal of this. И този доктор да помогне да бъде постепенно да се оттегля тези лекарства. Now, if the brain will go better after, for sure, if the kid stop, ако спре, with a good doctor to stop because you have to decrease because it's a very strong drug. So it has to be supervised by a good doctor. And for sure that the brain can go better after. But for sure, continuing to take the pills will damage the brain. For sure. But to stop, it can only be better afterwards. Ако ви спре, може ли да бъде по-добре след това? No, I would like to ask something. Бих искал да добавя нещо. Because hyperactivity, защото хиперактивността, we have also to see what you give to eat to your kid. Трябва да внимавате какво давате на детето да яде. Because of course, sugar can create also different nervousness in the kids. Определена нервност. Аз знам, че при тях и липса някакво или в по-ниска степен някакво ще. Yeah. So the best
And to find a nutritionist or a good doctor, doing blood test, validating to see exactly. Blood test, за да види точно. Това е много важно и търпението на родителите. Защото ако родителя не е търпелив и му е много лесно да каже, моето дете е хиперактивно и му давам лекарства, и защото така му е по-лесно на родителя, отколко седне да се занимава с него. Така че тук е много важна и ролята на родителя, който наистина първо трябва да види дали наистина това дете нещо не му е наред в кавички, или просто детето е малко повече активно и има нужда от повече внимание, повече обяснения и повече внимание. Абсолютно, да. But I'm sure also that there are a lot of parents. Сигурно съм, че има много родители, who are giving peace because they don't know what to do. Които дават крапчета, защото не знаят. Of course, it can be some not patient parents. Разбира се, че някой може да се не търпи. Ето, те може да ни гледа предаването и това предаване ще им бъде полезно. Сега, понеже наближаваме към края на нашето предаване, имаме още един въпрос. От Мариан Маринов. В детската градина много исках да започна училище и като почна да ходя на училище, първите две години учих много, имам добри оценки. Но в трети клас успехът ми спадна рязко. Що се получава така? И моят отговор към Мариан Маринов би бил точно по тази причина, заради трите бариери, които си имал или си не си разбрал конкретната дума, или си имал стръмна последователност по време на учене, или пък не си видял масата на нещото, което учиш. Така че аз ти препоръчвам отново да гледаш предаването, да видиш кои са тези три бариери. И също така, сега мисля, че е време да препоръчаме и книгата. Аз не съм я чела цялата книга. Чела съм част от книгата, но е много интересна. От много хора чувам вече много добри препоръки за нея. Тя се казва Основно ръководство за учене, общността на Ник и Марк. Тяхната общност е издала тази книга, но можете да я намерите и в Together, ако някой иска. Тази книга има много интересни неща, освен за трите бариери, които пише. Дори в самата книжка има много интересни, нагледно изобразени снимки, от които може да научите и можете по-подробно да прочетете за трите бариери, както и много други интересни неща, пише освен трите бариери. Как да разберем нещата, как да учим, така че препоръчвам, въпреки че не съм я чела, част от нещата, които съм я чела, много са ми харесали и ги прилагам на практика и работя. Така че, ако вие сте човек, който иска да учи, иска да разбере, учейки нещата, иска да разбере, тази книжка е за вас. И ако вие сте настоящ и бъдещ родител, който иска да помогне на детето си да учи, да се развива по-лесно, тази книжка отново е подходяща за вас. Така че препоръчваме ви я, ще сложим линк долу в описанието, за да може да се добиете с тази книжка. И понеже Моник приближаваме към края на нашето предаване, знам, че скоро ви предстои семинар на тази тема, как да помогнем на децата да учат, или нещо подобно беше семинара, да кажеш кога е семинара, за кого, за кои хора е подходящо, за да може хората, на които има интерес, да присъстват. Okay, the next one is this Saturday. Тази събота, следващия семинар, 6 април. 6 април. In the afternoon from 2 до 6 часа. In Hotel Metropolitan. Hotel Metropolitan. But it's better to contact us. Но по-добре да се свържете с нас, за да координираме нещата. And it is addressed to anybody who wants. Насочен към всеки. To improve his own study or to help his. Или да помогне на децата си. Тоест, това е подходящо както за родители, така и за хора, които искат да учат по-бързо. Exactly. Yes. Yes, because there is much more to say about this technology. And also I wanted to add for this lady who was talking about the kid who was very happy at school and then to the third grade. Because if you look, kids, they love to study. From the beginning, from the moment that
they open their eyes, they love to study, they love to learn. Как отворят очите, те обичат да учат, да получават много информация. And when it is changing going at school, for sure there's misunderstood. И когато има промяна в училище, със сигурност има неразбрани думи. But they have good news for Bulgaria. First we have that book. Имаме една български. But also, for the moment there is one lady with a group of other ladies. Има една жена, която е част от група с други такива. Who know this technology. Която познава технологията. And who are helping kids. И помага на деца. After school. След училище. And so if you are interested, you can contact us and we will put you in communication. Как мога да се чава плаката за това? Yes. How? Where? Okay, but you can contact Senha. And otherwise you can, on Facebook, you have New Generation Families. New Generation Families. Which is on Facebook. Да, ние ще сложим линк в описанието, за да може да... Ще сложим линк долу в описанието, за да може линк и за книгата, линк и за тяхната организация, за да може лесно да се свържете с тях. Така че, купете си книгата със сигурност задължително, изгледайте отново това видео, ако искате да се учите по-лесно и по-бързо и можете да посетите техния семинар, който съм сигурна, че ще е много интересен. Понеже сме към края на предаването, последни думи, които искате да кажете и двете. Thank you because благодаря. You are doing very, very good job. Много добра работа. Благодаря. And also thank you for the people looking at the video, because we really have a chance to help the kids to be happy in their study. Имаме шанс да помогнем на децата да са щастливи когато учат. And to become very self-determined adults. Да бъдат самоопределени като възрастни. Who can think, които могат да мислят by themselves, сами. And who can do things. И които могат да правят неща. And we need that. И ние имаме нужда от това от нашето общество. Да. Благодаря. Това беше от нас за този път. Ако имате идеи за теми, които искате да обсъдим тук в предаването, пишете ми, ще се радвам с удоволствие с различни специалисти да обсъждаме темите. И моето послание към вас е, без значение дали сте родители или не родители, дерзайте, бъдете търсещи хора, търсещите хора имат бъдеще и те могат да се развиват. Това от мен за днеска, гледайте след две седмици отново в рубриката ни за родители с друга интересна тема, но която ще обявя предварително. Пожелаваме ви хубава вечер и до скоро!